Здравейте, сега ще направим един влог из града, ще караме с момчетата. Че времето е хубаво, сега ще им да видим другите къде са. Някъде по центъра ще извъннеме и ще видим какво ще се случи. Останете с нас. Как ме виска? И сега трябва чакаме Калуян. Пристигаш ми с 10 минути закъснение. Аз ли? Да. Погледнете Калуян какъв парфюм е купил за вегани или вегетарианци. Сигурно е за вегани. Еги ме вред са наши тия или па не са. Леле. Какво? А, Ива. Бака, не сме ви видели и двамата. Е, махах с половина ръка от там. Половина ръка? Половин, да. Добре, айде. Снимаш, да? Да, снимам. Каса дърпа назад. Спокойно, ще тагна. Айде, ходим някъде. Нещо майка или не знам нещо по да. Айде на майка. 5 лева и слад, какво ти искаш, май? Айде бе, утре ще умреш, няма си ял какво. Къде отиваме сега? Мима една майка да направим. Или в палата на тази. Не, кой беше това? Данчо. И бълбер. Какво е това, като спрях? И стото спрях. Защото не спрях на стопа. Ай, че Калуян замина. Тут на курву! Ай,
Оле, стил и класа има повече. Ей, както и човек, е взял по-добре на зелено, да не сгазва да вземе пари. Чакай ти демонстрирам, ако стане. Той ще снима те. Къде ти искате? Нито реда е на мене. Опа. Ба, какво е добро? Мяха ти готов тръгва. Да, бе. Yes, абсолютно глупо. Еми, това беше за днеска. Покарахме с момчетата. Имаше и други, ама... Отеба. И ще видим до другия път.